Очаква ни една много интересна лекция. Имаме си писател. Писател е дошъл при нас. Човека пише хорър и научна фантастика. Хараламби Марков. Освен всичко останало, той е и критик, редактор. Първия българин прият в американската работилница за писатели Clarion Writers Workshop през 2014. И неговият разказ Езикът на ножовете бе включен в номинациите за наградата Небюла за най-добър кратък разказ за 2014. Страхотен човек ще ви говори. Моля ви с аплодисменти за Хараламби. Преди да започна всъщност в дълбокото, трябва да направим няколко важни уточнения, като започнем първо с разговора около Манхуа и Webtoons, защото за нас ние ги използваме малко като синоними, но не е редно да слагаме равен знак между двете, защото Манхуа е генерален термин за комикси и графични новели, така както мангата е за Япония, докато Webtoons всъщност е формат на комикса, който е оптимизиран за мобилни устройства. Той е за Mobile First, пригодени са за скролене, вместо нали, класическата структура на страница с панели, имаме много плаващи композиции, които са пригодени за лежерно скролене, общо заето. Друга особеност е, че имаме много богата вариация на стилове в корейските Webtoons. Те се характеризират с това, че са много детайлни и също така най-голямата разлика е, че те също така са цветни. Затова няма как да сбъркате Webtoons с стандартната корейска манхуа. Също така искам да направя няколко разграничения относно видовите прераждане, за които ще говоря. Ще говоря в две направления общо взето. Едната е за регресия, а другата е за постстандартно фентази прераждане. Регресията общо взето са реалистични заглавия, където нашия главен персонаж общо взето се преражда в собственото си тяло в даден минал момент от живота си, където всъщност нещата не са се развили толкова зле. Обикновено тези герои са бедни, преработени, случвали се са трагедии и общо взето техните арки са обвързани с това да използват знанието за бъдещето си, без да го разкриват на своите близки и да си осигурят един по-добър живот общо взето. Докато при прераждането в по-фентази среди имаме много близък досег до исекай жанра, който на много манга и аниме фенове е познат, с това, че нашия главен герой се преражда в фентази свят, но приликите приключват тук, защото в Reincarnation Webtoons обикновено главният герой се преражда в свят, който му е напълно познат. Това е често от книга, която му е много любима. Той знае как работи света, знае кои са персонажите, каква е историята. Всъщност те много често се прераждат като злодеи в тези произведения и тяхната задача е общо взето да се преструва, че са тези злодеи, но в същото време да рехабилитират тяхната репутация и всъщност да се избавят от това да умрат, а те много често умират в тези заглавия. Та, сега вече като изчистихме основните понятия, е време да отидем нали, по същество към темата, защо всъщност прераждането е толкова популярен мотив в момента. И особено за регресията. Тя отговаря на въпроса, нали, как бихме живели живота си наново. Нали, вие какво бихте направили, ако имахте възможността да се върнете 10 години назад в миналото? Какво бихте направили, ако се върнете 20 години, може би 30? Ако сте от моето поколение, може би бихте си купили 100 биткоина и не бихте се притеснявали за пари до края на живота си. Може би бихте прекарали повече време с някой близък човек, който е умрял внезапно. Може би сте работили по-усърдно върху мечтите си или сте решили да се грижите по-добре за здравето си. Този тип заглавия всъщност много се занимават с идеята за личните разочарования и чувство за провал, който нали, всеки един от нас изпитва в един или друг момент. И всъщност този списък е много дълъг, но в
работата си в книгата Петте неща, за които умиращите хора най-много съжаляват. Бони Уеер, която работи с умиращи хора в, нали, хоспис кер, всъщност синтезира разговорите с тях и стига до 5 основни разкаяния и съжаления. И те са, че бих искал да водя живот, който е верен на себе си, бих искал да не бях работил толкова много, бих искал да прекарвам повече време с приятелите си, бих искал да си позволя да бъда по-щастлив и бих искал да имах смелостта да изразявам чувствата си по-добре. И общо заето Regression Webtoon заглавията адресират тези чувства за провал и съжаления. Как изглежда това? Първият ни пример е Marry My Husband, където главната героиня Джи Лон Канг се преражда 10 години назад в миналото, след като разкрива аферата на своя съпруг и най-добрата й приятелка Су Мин, докато тя умира от рак в болницата. Тя се събужда точно преди да бъде вкопчена в този нещастен брак общо взето и работи върху това да прехвърли своята нещастна съдба върху най-добрата си приятелка, карма. И тук фокусът много пада върху здравословните и близки приятелства и взаимоотношения, всъщност, които помагат на Джи Лон да израсне в живота си. Много е важно също да отбележим, че около 90% от историята се развива в офиса, защото там работи годеника и там работи най-добрата и приятелка, там работи втория и love interest, общо заето живота и извън офиса е немислим. И докато се подготвях за тази презентация, прочетах една статия в BBC, посветена на това защо корейските жени всъщност отстъпват от идеята да бъдат майки. И една от интервюираните общо взето казва, че понякога отива в болницата, за да излагат интравенозно вливане, за да може да получи достатъчно енергия, за да се върне обратно на работа в понеделник. То общо взето за такава токсична работна култура говорим. И в хода на Marry My Husband, Джи Лон всъщност използва познанието си за бъдещето, за да навигира кариерата си, за да надхитри шефа си тиранин, общо взето да помогне за кариерата на своите близки приятели и да натрупа пари на стоковата борса. Стоковата борса в тези реалистични заглавия всъщност е много важен компонент, защото парите освобождават от много от проблемите на, нали, корейската реалност. И всъщност в хода на историята виждаме прогреса на Джи Лон и нейното израстване през така наречения makeover процес, което е много също често срещан троп в този тип заглавия, където центъра пада върху женски персонажи. Друго заглавие е Medical Return, където Джи Хян Ким, който е опозорен хирург, който е много задлъжнял, разведен и също пак умира от рак, има възможността да се върне обратно в по-гимназиалните си години, след като се среща с девойката на рая, която му дава общо взето втори шанс да изживее живота си. Така, той се връща 30 години назад в миналото и има шанс да започне да учи много усърдно и всъщност неговата цел в живота е да стане богат дерматолог и да не трябва да мисли за пари никога повече. Един от централните мотиви, всъщност елементи в Medical Return е натиска да си номер едно. В предишния си живот Джи Хиан всъщност е бил вечно на последно място на иерархията и даже прякора му е вечно на последно място в ранглистата. Във втория си живот той полага много усилия да се изстреля общо взето на първо място и да получи, нали, така почетната титла първи ранкиран, където целият му випуск бива ранкиран на база на оценките му. И тук може би бихме се помислили, че това е, нали, щастлив край за него, защото той бил жертва на много харасмент и булинг от негови съученици, но всъщност пак става
много нехаресван, поради причината, че той е над всички останали и те си мислят, че той гледа на тях надменно, общо взето. И тук идва критиката към корейското общество, което много приоритизира съревнованието и преработването за стигане до някаква форма на успех. В този тип заглавия, както в Marry My Husband и Medical Return и тези от този слайд, Regression Webtoons всъщност жизнеутвърждаващи. Тоест, тук вече живота е изживян, всички решения са взети, нямаме изненади и героите, както и ние, всъщност сме изправени пред страшните моменти, които вече са минали и имаме шанс да поправим грешките си, да вземем правилните решения, без да имаме страх от неизвестното. Това е форма на терапия за тях, но така и за нас. В смисъл, ние няма как да се върнем назад в миналото, но може да използваме техните арки, за да се научим, примерно, как да разпознаваме здравословни хора, как всъщност да подходим към постигане на нашите мечти и също така да се научим какво поведение да не допуснем спрямо себе си. Най-вредната нагласа, която може да имаме е всъщност да си повярваме, че животът, който водим ни е отреден, с всичко лошо, с всички кофти приятели, токсични шефове и всъщност да се оставим по течението, така както викаме. Но този тип истории всъщност ни припомнят, че може да си дадем пауза, да седнем, да преоценим всъщност как сме водили живота си до сега и да подходим по друг начин към бъдещето си. Но нека всъщност видим как мотива за прераждането, реинкарнацията бива третиран в по-фентази заглавията. Първият пример, който ще дам е The Greatest Estate Developer. Общо заето в тази история бедният студент по строително инженерство Сухо Ким един ден се събужда в тялото на Лойд Фронтера, който е герой в любимия му фентази роман. Лойд е разглезен благородник, който е алкохолик и умира по някое време в оригиналния роман. Но всъщност Сухо, използвайки своите познания, всъщност успява да натрупа адски много богатство и всъщност да смени хода на историята си. Понеже заглавието е по-комедийно, нямаме толкова силна интроспекция, но за сметка на това имаме укарикатуряване на работната среда в Корея. Първото интересно нещо е преоценяването на знанието на Сухо. Това, че той учи строително инженерство, всъщност в Корея е доста комодифицирано и смисъл той дори да завърши не е гарантирано, че ще постигне някакви големи успехи и най-вероятно ще остане да си работи на дъното на работническата иерархия. Но в едно феодално общество, всъщност познанието му за модерно строително инженерство го превръщат в незаменим гений. И тук общо заето се вижда как нещо, за което ние не сме ценени в истинския ни живот, всъщност може да бъде невероятна сила. Другата интересна тема е всъщност представянето на тираничния шеф по корейски тертип, който експлоатира работната си сила. Де-факто това е изведен до някакъв комичен абсурд в самия Webtoon, където всъщност той започва с малтретиране на населените в графството си, като им предлага прекрасни работни условия, но всъщност виждаме колко по-демоничен става, когато тръгва да работи с немъртви, с демони и дори русалки. И всъщност виждаме по какъв начин имаме огледално възпроизводство на начина, по който работната култура в Корея изцежда последната
капка живина от работниците си. Другото заглавие, за което исках да говоря, е Not Your Typical Reincarnation Story, където всъщност главната героиня Суна Чой, бедна студентка, се преражда като Едит Ригелхоф, злодейка от нейния най-любим роман, която всъщност умира от ръката на съпруга си, Килиан. Но Суна Чой, отнасяйки се с доброта, се опитва да рехабилитира имиджа на Идит и да избегне смъртта си. Интересно е да отбележим, че това заглавие е всъщност част от един много известен поджанър Reborn as the Villainess, където благи, бедни момичета с много силен морален компас всъщност се преражат в злодейки и използват своята добрина, за да променят отношението на всички към нея. Но това всъщност не се набива кой знае колко много научи, колкото фактът, че Суна в този си живот най-накрая може всъщност да си почине. Защото за първи път някой друг се грижи за нея. Тя няма абсолютно... Няма очаквания, общезето, които трябва да изпълни. Може да се лежи, чете и гледа изкуство. Храната й бива приготвена и сервирана от някой друг. И също така слугинята й се грижи за дрехите й, за грима й, за косата й, за банята й. Всъщност, голяма част от емоционалния труд, който всички ние полагаме за ежедневието си, изчезва. И тук може да видим каква е критиката към живота в Корея, където общо взето всички са преработени, не получават достатъчно пари и всъщност не могат да си позволят общо взето от хубавото. В новия си живот Суна всъщност има възможността за първ път да се наслади на луксове като разкошни рокли, гурме десерти и това всъщност е нещото, което подказва, че не може да водим напълно пълноценен живот, ако само се преработваме и не може да си позволим нищо и не може да си позволим даже да си почиваме. И за Суна, и за Сухо, и за други герои в точно този под жанър на Webtoons, финансовата свобода е голямата фантазия и показва всъщност колко по-хубав би бил живота, ако сте един от богоизбраните общо заето на върха на иерархията. И всъщност не трябва да се стресираме всеки ден какво ще ям, ще имам ли достатъчно пари, дължа ли пари на някого или не, трябва ли да давам пари на семейството си. С това основната част от презентацията ми приключва и имам няколко слайда посветени на известния бял микробус от Исекай жанра, защото просто ми беше много забавно. Това е Трукун, който е отговорен за пренасенето на много главни герои от модерна Япония към фентази жанровете и се превръща в нещо като мамък бог на смъртта. Така че, когато излезете от тук, много внимавайте с бели микробуси и какви книги четете преди за спиване. Благодаря ви, лек ден!